Драма в къщата, епизод 1. Скъпа, прибрах се. Скъпа, да, скъпи, приготвя съм едни вкусни палачинки. Ето, упс, изцапах ги на гащите, нали не е проблем да се измиеш? Разбира се, тем. И само стой и гледай. Печката, защо? Пожарната ли? Има запален човек, бързо идвайте. Ти какво направи? Разруши цялата къща. И какво? Искаш ли теб? Да. Толкова такава баня не съм си взимала никога. Най-после поправих тази стена. И дано някой да не я разруши. Защо?